Тук е на Convention Center, където са ни вендорите, където бях проведен за тренингите. Ето го Embassy Suite. Ето го и Marriott. Ето го Riverwalk. Ето го и ресторанчето от среща. С хубавите лодки. Тихо и спокойно, тук не е океана. Просто си е много, много красиво. Много е красиво. Тук дойш, сега вече днес е хубаво времето, не е толкова топло. Само да седнеш, да седиш. Сигурно чувате вятъра. С бриза. Ето го и бара.